Здравейте, хора! Късно вечер излязах да изпия едно кафе, защото трябваше да заминавам на командировка. Докато вървях към мястото, което трябваше да ме вземат, и нещо ме хвана за крака. И сега ще покажем кадри от истинска случка. Къде си, бе, братле? Чакам това, брат. Къде си точно? Надолу съм. Добре, ей, сега идвам, брат, ще ти разкажа много лоши случки ми се случиха, брат. Гошо ми звъни. Ало? Ала, брат, аз не мога да те намеря, додах тук на центърата, няма е, брат. Къде си, бе? Нагоре ще вървиш. Добре, али, братленци си ми е това избам идва. Ех, къде си, бе, Гошо, брат? Ми умръзна да те чакам, ма, човек. Къде си, бе? Мамо. Въй, мадам, добре ли сте? Въй, трябва да звънна на Гошо. Ало? Къде си, бе, брат? Чакам те тук, брат. Аре, ела бързо, брат. Намерих някакво момиче в храстите, бе, брат. Припаднала ли я? Не знам какво е, брат. Сам не може да се оправи. Бързо, брат, бързо, ей тук на пейката, бързо, моля се, брат, моля се, бързо, ей тук на пейката. Бързо, ела тук, брат. Ей тук го остейка тук, брат. Мадам. Добре ли сте? Госпожо, как сте? Добре ли сте? Много съм притеснена. Да ви дам една цигара да запаля. Благодаря. Госпожо, може да разкажете за ваша история? Да. Ало, Любов, прибирам се. Ами, не знам. В някакъв парк съм, но съм близо до нас. Тук има нещо. Има нещо.